Готово. Здравейте, приятели! На видеото на Елизабет. Тоест на Елиза Маринова. На Елиза Маринова. И сега моите любими неща, за да отсветяваме. Виж какво нарисувах. Отсветяваш, браво. Какво е това? Това е едно нещо. Това са крачета, където той е без глава. И тук това е... опашка някаква. Не, това е клонче, а това тук е рисуването. А тези тук са едни с такива малки столчета, които се подпират едни хора. Добре. А сега да ти покажа ли? И са като ракета, излизат така. Сега искаш ли да видиш как спят, да видят как спиш? Искаш? Да. Ето го нашето легло. Даже снимах видео за това легло. Сега сме го пообредили. Сега сестра ми ще покаже какво прави на него. Айде. Искаш ли? Да. Айде. Аз просто си играя. Добре. Да ми гледам клипчета и спим. Кое е твоето място да спиш? Ми сигурно това, а това е моето, нали? Моето е това. Добре. Тази част. Добре, значи това е моята част. Това е моята част, а това е твоята част. Да, това е моята горната, а това е твоята долната. Аз тук спа. Ама леко да не паднеш през нощта. Няма нищо му. Како? Това е моето място. Почакай, сега ще го правим. Така, приятели, сега сестра ще ви поддържи за малко. Здравейте! Така, сега ще го направим това легло, спокойно. Не ми се няма възглавниците. Така, разменяме възглавниците. Оп! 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 И това вече му измясто. Що към пода, ма? Ама дай ми си възглавницата! Ето ме. Да, ето ме. Чао, приятели! Ако искате още едно видео в този ден, лайкове! Ето. Вижте какви готини чорапи имам. So cute! Така, ако сте момчета, се абонирайте. Ако ме гледат момчета, се абонирайте. Ако ме гледат момичета, поставете просто лайк. Бай!